Само ще помоля да останете малко на сцена. Да, това е човекът, който, така да се каже, прави нашите паузи много по-приятни. Аз искам да ударя само няколко клавиша на рояла, за да ви покажа каква би могла да бъде разликата. Този човек днес има рожден ден. Получава едно малко поздравление от целия екип на Open Fest. Благодаря.